Съкращения заради ток. 340 работници от 4 предприятия в Стара Загора са получили предизвестие за уволнение. Причината – предвижданото над 20% увеличение на цената на тока за индустрията. Това са над 10% от всички работници и служители в голям холдинг, който изнася продукцията си в чужбина. Като консуматор на 40 000 мегавата ток годишно, загубите в холдинга се изчисляват на над 1 милион лева. Те няма как да бъдат компенсирани в цената на изделията, защото 98% от дейността, главно машиностроителна, е за износ при предварителни договори. Ако се стигне до там, производството е под риск. Аз не искам да съкратя нито един човек, тъй като всяко едно съкращение ми пречи да произвеждам повече. И това е един огромен риск. Другия начин е да се намалят работните заплати, което също не е никакъв изход. Хората ще се съгласят ли на това? Не би трябвало да се съгласят. И не ги насърчавам да се съгласят. Ние имаме стремеж към тяхното увеличаване.